Ако прехвърлиш интернет на PlayStation 6, ще може да ти фива 16. Ами той има интернет. Но аз няма да таковам игри, защото първо акаунта не е мой. Второ, игрите мисля, че тия дето ви ги изброих, не могат да се активират, но не знам. Поръчах си тениска преди 2 седмици и още не е дошла. За тия тениски аз говорих, защото един човек също не му беше дошла една тениска. Ако тениската не ви дойде в определеното време, получавате безплатен подарък. Например, един от хората, които си е поръчал тениска и не му е дошла, от Sunday Heavy са му пратили и безплатна чаша. Така че поръчките са твърде много и не се чудете, ако поръчката ви закъснее. Гивуа ли ще има? I'm dead. Момент, не съм загрял. Абре. Не, кой е казал, че ще има giveaway? Не знам, питат в чата. Да, ама не. Как си излизал тук, бе? Ох, моля се, не казвай да, дори и да се базика, защото сега половината чат ще каже, че има гивуа. Аско. Не, няма да има гивуа. Да, ще има, лъже ви! Умри, бе! Ти това, където ти казах за бота, направи ли го? Човек, той беше на плюнка кръв и ме уби! Не, нали ти казах ти... Значи, после аз не съм слушал тук, защото ти казвам, че не съм го направил, Не нали? си го кирили, Да, не съм го! разбирам. Това ти Ама аз ти казвам. говорих за това другото. За тая малата, да, направих го! Другото. Е, колко друго има? У вас точките. Не, разбрах как стават нещата, обаче не съм го направил. Ама не, аз в момента нямам кодове за giveaway, няма смисъл да го правя. И хубавото, принцип. Ко? То се трупа! О, Нали вярно това е бе. целта? О, нос. Леко забравих. Ти много са ти сложни тези технологии. Как стримваш? Как снимаш? Как качваш? Падни бе, падни бе! Дай ми 5 долара, дай ми ги, така. 10, още по-хубаво! Къде си бе, врат? О, боже! Изоставаме с едно килче! Къде си взе GTA от... Откъде си взех GTA, бе? Аз я взех от техномаркет. От Озон! Забравих. Вече не може да се прави. What? Защо? Може. Може. Оф, аз леко То чета. ми сложи наказание, защото ти продължаваш да пишеш на латиница. Така, водиме с едно килче. Тук са го направили малко бъгаво, защото се спамва от... Брат, ти ми стил на бисерала. Дай си ми кинтите. Аз имам 104 000 в кеш. What? И отново! Падам на колене и римата ми е просто олеле! Да, виждам. Всички в чата чуват. Ужас! Знаеш колко ме е жал за Йони и Борис? Еми, какво да направя, че римата ми е олеле? Виж сега, вземи Крис да ти предаде един урок. Чакай, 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 че на мен точно ми предаде как се яде лово. Добре. Е, добре, ще минахте тъпата глава, брат. Къде сте, бе? Ох, не в гърба, не в гърба. Сте мазни, къде сте се качили, бе? Shadow, от Kimmeler ти пратиха ключ за една игра, която е за... Тъй като няма... О! Какво? Ти го пратя играта? О, мен ще бъде супер! Както искаш! Ако пращаш нещо, прати го тук на лично съобщение. Rest in peace, man. Ще бъде супер, ако има още нещо, на което да снимам, освен тия игри. Не успях да направя квадричка.
Е, брат, в главата. О! Тък остава бънгара! Точно в главата. Не мога да изляза тук, фак. Хе-хе-хе-хе-хе. Охо, power play! Уху! Ама стига сте спамили добре, разбрахме. Ух. Да, не знам защо някой не разбира, като му прочитаме коментар. Не, не, не. Умри бе, а така. Пръпнеш им на. Това не ви ли умръзвам, това е на всеки стрим. Киричка пауър. Трябва да през един. Човек. Не ви ли мръзна? Не го ли научихте? Това е от един месец вече, даже повече. Не, на чата никога не му мръзва да нарушава правилата. Това е ама чата! Ама ги четат! Чатка пауър! Това прозвуча като патка пауър. Бомбона пауър. За теб съм! Брат, ти тичаш с едно Юсейн Болт, бе, what the fuck? Шадоу! Хайде за 100 гледания да търкваш! Пич! Хайде не! Добре, вече мисля, че прекалявате. Каза, че няма да има Egg Wars, ще има only GTA. Като утре ще стримам от PlayStation-а, между другото. Забрах да ви кажа. Йей! Ние живеем, за да нарушаваме законите. Ти поне пишеш на кирилица. Оооо, какъв мазен дабъл кил, общо трипъл стана. Леле, квадричка! Ох, това ми бръкна направо с пистолета в устата. Леле, какви са тия тука простоти, дето горят, бе, брат? Питате как си. Чувствам се умрял, защото ме убиха. Ох, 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 ох. Най-накрая започва да ни спавна като хората, да ни спава. Не, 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 махни се, махни се! Брат, аре, умри! А, така, леле, нещо... Айде, умри! И това направо ни направи на суши! Дани, как си? Добре съм, ти как си? И сърчица за теб. Къде си, мен? Къде си, брат? Бе, аз не мога да намеря никой. Намерих и умрях! Е, брат, сериозно ли ще ми го вземеш? Не знам защо, когато почва да игра добре и накрая се провалям. А, добре бе, направих килче. Ох, къде тръгна бе, бисерале? Маля, аз нямам амуниции. Вземи тоя хет. Пф, ние тук ги направихме... Деле, застанахме един за друг и тоя само... Пълне сега имам амуниции. Оу, фак. Ох. Уоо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 о. Човек той тръгва да замахва такъв и аз само го шивам. Добре, мисля, че сме събове, нали, има събове, ама събовете и те да не спамат, съобразявайте се малко. Ама, нали значи това като събове не ги имунизира от абсолютно нищо? Разбра току-що. Хедшот пауър. Ама следващам вече, кога го пишете... Ох! Ама не сме нужни да отговаряме на абсолютно всеки в чата. Прощи, ти може да не си писал, но... Още много смисъл. Плюс аз тук още направих половината килов от отбора, what the fuck? Човек? Плюс че това са 95 човека. Нали, айде не всичките пишат чата, ама... Не мога да отговоря на всеки. Долу има правила, вземи ги прочети.
Ама аз съм пистолет пауър! Е, ти ли ще ме шимнеш първо, брат? Моля да се пишете на кил. Right in the fields, ха! Yeah, bitches, айде! Човек, гледай сега какво направих просто.